всички, всички идват, прииждат към нас, погледни. Всички патата плуват към Хичкок, нас и Хичкок. Колко зарази имате ли сами? Хвърлям ги на там и че към водата. Да хванеме едно такова за вкъщи. За вечеря. За вечеря, да го хватнем. Прииждат още пър. Запазава като Хичкок. Вижте как идват. Пухи става като Хичкок, бе. Пази си ръцете, пази си ръцете. Надалече хвърля Ива във водата, така. Пухи ще ни зидат детето ти, ама виж, продължават да прииждат. Абе, не, ще точи, О, не.